Здравейте, машинки! Тук сме в Шишманци. Да. Ще правим демонтаж на едно климатиче Mitsubishi Electric. Подготвили инструменти, най-вече нас. Да. Нали, ние сме най-главни. Разбира се. Замерим първо фреона, да видим налягане, всичко наред ли е. Събираме фреона и действаме. Рехме се, че налягането на фреона е добре и продължаваме напред. Събирането на фреона. Елементарно. На минимални градуси, на охлаждане, пускате климатика и сега ще ви покажем следващото. И така, след като сме се уверили, че компресора на климатика е тръгнал, какво правим, колега? Затваря с ниското налягане. Да, ниското налягане. Добре. И пускаме хронометър. Минута е. След като мине минута и 10 секунди, затваряме високото налягане и по най-бързия начин изключваме климатика. След като сме събрали фреона в компресора, започва и демонтажа на монтажните тръби, електрониката и продължаваме натам. Е време за примахване на електрическата мрежа, като задължително проверявате предварително дали климатика е изключен от тока. Животното е вън и поема по пътя си. Айде бачи! И какво се случи, колега? Падна климатика! Падна климатика, мале! Трябва да го издърпаме сега. Айде, продължаваме и показваме. И след като сме демонтирали климатика, понеже казвам, не сме стотинкаджии, ще запълним дупката, да не влиза студен въздух вътре в апартамента на човека. Ево, браво. И преминаваме към най-сладката част, премахването на стойката. С това демонтажа на климатика приключи, отива за профилактика и ще се прехвърли на друго място. Шефе! Да. Ти сега най-тежката работа ще свършиш, така ли? Разбира се, най-тежката работа винаги е за шефа. Това е шеф! Айде, затваряй. И така, машинки, приключихме с демонтажа на външно и вътрешно тяло. Разбира се, мина безпроблемно, както винаги. Няма. Какви проблеми? С нас проблеми никога няма. Проблеми зеро. Продължаваме натам, отиваме да правим профилактики, да действаме и така. Ако някой от вас също желае, може да се свържи на лично съобщение на посочения телефон в TikTok. Петю Брадата има да каже нещо. Всичко е точно, само едно нещо. Не бъдете злобни. Така, без злоба.